на Мона. Си играе тук. Всеки ден си играем с мишката и с другите играчки. Мъчим се да се качим на дървото, за сега не. Но опити има. Горката мишка вече няма вид. Хоп, хоп, ще те хвана. Мишки ще те хвана. Ах, хвана я пак. Кой хвана мишката, бе? Кой хвана мишката? Мона хвана мишката. Ой, ще изям опашката. Мона. Къде си ти, бе? В детския кът? Ой, много играчки имаме тук вързани. Да. Кой там? Кой там? Кой там, Мона? Кой там? Някой идва ли? Кой идва? Никой няма. Кажи, здравейте на всички! Здравейте! Здравейте!